И коста хора, аз съм White Clash RPG и днес ще играем в турнамента. Един турнамент. Нали? С Крис, обаче той няма да се чува. Направил съм 3 победи. И сега ще се опитаме да направим едно в едно. Не, чакай. Не! Ой, чакай, бе. Окей, викам на Крис да изчака. Фаре, бе, да ми зарежда по-бързо. Добре, аре. 3, 2, 1, старт. Cancel. Cancel. 3. Добре, хора, са чакаме. Чакаме. Аз цъкам cancel. 3. Yes! Може да не сме двамата, обаче пък се заслужава шоп. 30 минути. Приключва. Аз няма да... Аз съм мисър. Елит Барбериан и Грейвярд. Добре, май се получи. Изобщо не се получи добре. И сега тук може би ще монтирам музичка. Някаква... Добре, ще изчакаме за Hog Rider. И за Миньор. Добре, Hog Rider, Майнер и ще изчакаме и за Рейдж. И той ми пуска Валкерия и тук ще рейджнем, да. Ето рейджваме. Дай бе Майнер. Майнер наби толкова много демидж. То не беше само Майнера. Окей, ще изчакаме да дойде Уичът тук и ще му пуснем. Да, той ще ни пусне Giant Skeleton. Да, и той му пусна стрели. И Валкерията и Giant Skeleton още са живи. Супер. Айде бе. Валкерията трябва да умре. Ойде, good game. Не, аз ще играя още една битка и ще приключвам епизода. Не. Окей. Аре, батле. И се бием срещу Дин Уинчестър. Дин Уинчестър. Имаше един такъв сериал, дето един герой изкаже така. Супер яко. Не, брат. Не. Защо ми трябваше да пуска спарки на Грейвя? Good game. Good game, да. Защо му трябваше да пуска Executioner и спарки и Giant и... Аз пусна... Хора и... Да бе, Executioner, искам да почна да бие по тауъра ми. Yes! Умри! Аз загубих. Добре, хора, това ще бъде от епизода. Надявам се да ви е харесало. Аз много се изнервих покрай този турнир и повече се откам да играя, защото... Поне ще взема 4 карти. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, коментирайте, харесайте. Ще има линк към каналата на Крис. И ще се видим следващия път. Чао!